Здравейте, аз съм Симона Пейчева и започва трети епизод на Неделни нюанси в ефира на БНТ 2. Останете с нас в следващите 60 минути, за да видите. Днес в Неделни нюанси ще видите. Кои са непознатите кътчета в Дубай и защо тази мечта на дестинация е уау още с касането на летището? За модерното лице на арабския свят от първо лице разказва пътешественика и влогър Вилислав. Защо са толкова полезни кълновете и как да си ги приготвим вкъщи? Говори нутриционистът и специалист по здравословно хранене Яна Данаилова. Специалната ни среща в този брой е с красивата актриса с голямо сърце Елена Петрова. Вижте живота такъв какъвто е. Започваме сега. Започваме предаването с едно пътешествие до една от най-желаните дестинации от българите през последните години, а именно Дубай. Какъв е градът на сънищата, бъдещето и чудесата през очите на един млад човек, живял там близо 2 години, и кои са непознатите кътчета и места, които заслужават да се видят, ще ни разкаже пътешественикът и влогър Вилислав Андреев. Заповядай, добре дошъл в нашето студио. Много ми е приятно, че си мой първи гост. Здравейте. Настанявай се. Гледах видеото, покритието със снимки и направо ми се прииска в момента да съм в Дубай. И на мен да ти кажа, особено с времето навън. Да, там сега е най-благоприятният сезон за пътуване, нали? Да. Не греша, от октомври от до към... От октомври до към март, април е чудесно. Даже за... може и май да хванем. Да. Споменах, че близо 2 години си живял там. Да. Как се случи и по какъв начин се озова точно в Дубай? Ами, случите по доста интересен и неочакван начин. По принцип аз се занимавам с музика и заминах там с договор. Пех на един круизен кораб няколко месеца, но договора ми изтече и аз реших, че искам да остана там на всяка цена и започнах да работя в една авиокомпания. Как от музиката в авиокомпания отиваш? Ами, това ми се стори много интересно, защото аз обичам да пътувам и имах всъщност, запознах се, като отидох с много хора, с българи, както и с чужденци, които работят в тази авиокомпания. Това е най-голямата авиокомпания в света всъщност. И реших да пробвам, защото все пак това, че искам да работя там, не означава, че ще ме приемат, така че си пробвах късмета и взе, че стана. Всъщност само 3% от хората, които кандидатстват в въпросната авиокомпания, са приети да работят. Казваш, това, че исках, не означава, че ще ме приемат. Защо и какви са трудностите, през които се наложи да преминеш, за да те приемат? Ами, интервюто преминава през няколко етапа. Доста хора отсяват. Най-вече гледат дали си общителен, как се справяш в различни ситуации. На самото интервю ти дават много задачи, които трябва да логически да разрешаваш. И общо взето това е нещо, което най-много прави впечатление. Разбира се, как общуваш с останалите там, с останалите кандидати, защото всеки полет, който правиш, го правиш с различен екип от хора. И ако не си комуникативен, ако не се... как да го кажа? Адаптираш към се. Адаптираш бързо, точно така. Няма как да се получи. Тая професия няма да е за теб. А взимането ти на решение въобще да се пробваш в тази компания беше продиктовано от желанието ти да останеш в Дубай или заради работата? И заради двете. Всъщност аз, когато заминах за Дубай, първият път, когато отидох там, отидох на почивка. Беше ми подарък за рождения ден и ако трябва да бъда честен, изобщо не исках да ходя там, защото Дубай за мен никога не беше някаква дестинация, която е така по-привлекателна. Никога не ми е била в топ листа с дестинации, които искам да посетя. Винаги съм си казвал, Дубай винаги ще е там, ще отида след 10 години. Сега има толкова други места, които искам да посетя, но след като... Но всъщност това, което си казал, че не искаш, то те е променило. Точно така. Нека да поговорим по-скоро за Дубай и за това какво се случи с теб и промяната от Дубай към теб, която е станала. Абсолютно, да. Ами, отидох в Дубай на почивка и ми хареса супер много. Това, както го казахте в анонса, това е място, което от момента, в който кацаш, докато излетиш, е абсолютен уау. Във всяко едно отношение. Града...
по принцип българите си представят Дубай като небостъргачи и пустиня. Това е за тях Дубай, за повечето хора. Но всъщност това е много интересно място, са събрани хора от цял свят. Само 10% от населението на Обединените арабски емирства всъщност са местни хора и всичко останало това са чужденци събрани от цял свят. И може да си представите с колко много интересни хора може да се запознаваш ежедневно. Теб всъщност те хваща епидемията там. Да. Беше ли тя причина да се върнеш? Или беше взето решение да се върнеш и просто така се случи според обстоятелствата? Ако не беше ситуацията около COVID, вероятно никога нямаше да се върна. Но да, там си ми харесва и там си го усещам като моето място, но поради COVID се наложи да се прибера за сега тук. Какви бяха мерките, на които ти беше свидетел, докато си бил в Дубай? След началото на епидемията? Ами, честно казвам, никой не очакваше, че ще продължи толкова дълго. Дори след спирането на полетите в началото на април бяха рескеджул, нали, полетите за края на май. Но така се случи, че до момента също доста от полетите остават канцелирани до края на годината. А самите мерки в Дубай? Мерките в Дубай затвориха всичко, абсолютно всичко. Не можехме да излизаме от къщи. Да, от домовете си. Не можехме да излизаме, може би, месец. Можеше да се излиза веднъж на 3 дни с разрешение от полицията. Изпращаш SMS и то може само да излезеш за 3 часа или до супермаркет, като посочваш точно до кой супермаркет отиваш. Или на лекар, и то ако е супер спешно, ако нямаш някакви, кой знае какви сериозни симптоми, не ти позволява да излезеш от вас. А маските? Те като цяло си ходят маскирани за чужденците. Бяха ли задължителни? Има предвид по улицата. Да. Не само и до момента на открито се носят маски. От самото начало на карантината, от края на март, началото на април, до момента се ходи с маски и навън. Даже имаше момент, когато отвориха плажовете за, нали, за нас, които живеем там. Но условието беше, че ти трябва, ако си на самия плаж, да си с маска, само може да я махнеш, ако си във водата. Аз предлагам да спрем с епидемията, така или иначе това е нещо, което всички така по някакъв начин сме засегнати. Да. Нека да разкажем за хубавата страна на Дубай и да ни споделиш защо е по-правилно или по-хубаво да кажем да си организираме сами почивката до Дубай, а не с фирма, която да организира всичко. Ами това е лично мое мнение. Аз обичам да пътувам и да си организирам екскурзиите сам. Защото по този начин сам правя програмата си, сам проучвам кои места искам да посетя, кои пък според мен не си струва толкова много. Затова и създадох своя блог, уебсайт, където давам съвети на хора, които обичат да пътуват и да си организират нещата сами. Също така сам избираш хотела си, сам избираш коя част искаш да останеш и общо взето не се съобразяваш с абсолютно никой. Абсолютно те подкрепям, защото аз съм човек, който цял живот пътува. Дори това застояване в България в момента направо ме изнервя. Но за хора, които не пътуват толкова често, които нямат опит с хотели, с големи вериги, няма значение ресторанти, хотели, в които да се настанят и за тях това е нещо непознато, те как да се справят сами? Ами, точно за това са тези уебсайтове, в които в момента travel блогове има много и на български, и на английски. Вярвам, че хората сами могат да си отворят в Google и да проверят. И аз лично в своя блог наблягам точно на това, на интересните места, които не са толкова познати, не са включени в програмите на туристическите агенции и получавам доста позитивни отзиви от читателите на блога ми, които казват, че са доста доволни сами като си организират пътешествията. А иначе, относно хотели, всеки човек може сам да си определи бюджет на... Да, според стандарта. Да. И има толкова много също уебсайтове, откъдето може да си резервираш. Дори понякога излиза и по-евтино. Нека да разкажем за интересните дестинации на Дубай, за които масово хората са чували. Някои от тях са мечтали да видят, но все още не са видяли. Сподели ти, чрез нашето предаване, кои са топ местата в Дубай? Еми, едни от най-интересните места, разбира се, няма как да пропуснем Бурдж Халифа и пеещите фонтани. Това е място номер едно в списъка с местата. Добре, че са близко едно до друго.
Разбира се, хубаво да се качите и на върха на Бурдж Халифа, защото там се открива гледка към цял Дубай. Това е доста... На мен това ми беше всъщност едно от най-интересните места. Също има и ресторант там на върха на Бурдж Халифа. Друго място на мен, което ми хареса, е по-така за хората, които обичат снимки, Инстаграм. Крилата на Мексико, се казва. Това е статуя, рамка с крила и ти заставаш и правиш снимки там на фона на Бурдж Халифа. Това е едно от всъщност малкото места, където може да се види целия Бурдж Халифа. Да го хванеш така на снимка. Тази златната рамка, която е по средата на Дубай. Нали за нея говориш? Не, това е Дубай Фрейм. Крилата се намират точно до, много близо до фонтаните. Пропуснала се ме тази дестинация. Да. Благодаря ти и няма да я пропусна следващия всъщност, път. Интересното за тази инсталация, мога да го нарека така, е, че тя е мексиканска, скулптура е мексиканец и я има освен в Мексико Сити, има е в Лос-Анджелес, Берлин, Мадрид и също и в Дубай. Една и съща. Една и съща, абсолютно една и съща. За сафарито да ми разкажеш, който не е бил, какво да очаква и как да се подготви, разбира се, за едно сафари. Сафарито беше много интересно преживяване. Всъщност това представлява возене в джипове 4x4 в пустинята върху дюните. Е много интересно, е доста екстремно преживяване за хората, които обичат такива преживявания. В повечето случаи програмата на сафарито приключва с... имат вечеря организирана, с танци, ориенталски, наргилета. Доста е интересно, също може да се язди и камила. Но пък това ме насочва на една мисъл за, понеже споменахме пустинята, за един самолет в пустинята, изоставен. Намира се много близо до Дубай. Пустинята се казва Алавир. И това е всъщност съветски Антонов самолет, който е бил при... пясъчна буря, вятъра го дига и го разбива. Нашите зрители в момента виждат точно какво това е самолета, да. А той така ли седи? Аз съм била абсолютно на сафари, но не съм стигнала до този самолет. Не съм го виждала, признавам си. Не си го виждала, защото това не е място, където ходи сафари. Така това ли? Е друга пустиня. Това е да. Друга пустиня. Да. Ето ти всъщност... това не уточни. Да, но ще ви кажа за този самолет. Аз всъщност попаднах на снимки съвсем случайно в интернет от него. И решихме с мои приятели да го посетим, да си направим снимки, да видим за какво става тоест, въпрос. До този самолет изостанал, който виждам в пустинята, не може да се стигне организирано с сафари. Който иска, сам трябва да си организира. Сам, абсолютно сам. Или си наемаш кола, или ако живееш там с собствен транспорт отиваш, но организирано не. И той се намира всъщност в средата на едно село в пустинята. Много наблизо се намира колежа по авиация. И този самолет преди години е бил издухан от пустинна буря и е бил просто... се разпада там. И там си остават останките. И там останките. Си остава. Никой не го никой не го е местил. Да. И в момента го ползват за снимки най-вече. В Инстаграм в момента е доста актуално това място. Едно място, на което аз не съм била и това е именно планината Хата. Да. Искам и съм любопитна да чуя от теб какво ще ми кажеш, защото и на мен ми е много интересно. Планината Хата, когато качих в Инстаграм няколко сторита от там, хората не вярваха, че това всъщност се намира Дубай. В Дубай. Това е това място се намира на границата с Оман и на 130 км от Дубай. Естествено и до там се ходи със собствен транспорт. Доста интересно е. Всъщност това са каменисти планини. И аз никога не съм си представил, че в Дубай, в пустинята, може да има и планини. Планина. А ти няма да повярваш и какво видях там. Диви кози. Абсолютно. Снима ли ги? Да, имаше стори с тях в Инстаграм. Диви кози си, да, разхождаха се там. Ама самостоятелно няма човек, който да е с тях. Просто там така. Там си живеят. И аз се изненадах, защото когато ходихме беше 45 градуса навън. И те през деня? През деня. То беше рано сутринта, 6 часа и те си щукаха там. Има ли с какво да се хранят? Еми явно има, щом си живеят там, да. Но като цяло си оскъдно си, растителността си е оскъдна. Има и язовир там, който може да правиш разни водни спортове, кану, различни неща може. Също и в Хата, много интересно място, което няма къде другаде да видите в Дубай. Това е Хата Heritage Village. Това е село,
останки от село, които са реновирани и де-факто туристите могат там да се запознаят с традициите на местните хора, с техните обичаи, с традиционни рецепти могат да опитат на техния ястия. Много, много беше интересно това място. На мен лично много ми хареса, защото в сравнение с Дубай, от всички тези небостъргачи, стъклари, лъскав свят, попадаш в едно типично арабско селце, все едно от филмчето за Аладин. Добре, за Дубай си говори много, очевидно и на теб ти е повлиял. Да. Но коя дестинация си набелязал в близко бъдеще? Предполагам, като мерките станат по-спокойни за всички ни. Ами, за съжаление, в момента аз не мога да си правя планове, защото не знам къде ще отворят, къде ще затворят отново границите. Но пък много ми се иска така по-сериозно да разгледам Виетнам. Аз съм бил в Виетнам 2 пъти вече, но ми се иска да разгледам целия Виетнам. Това за мен в момента е едно от местата, които искам да посетя. Също така Япония. Аз си падам по азиатските дестинации. Някак си ми идват по-екзотично. Много ти благодаря за това, което ни сподели. И приемаш ли поканата ни да ни гостуваш след връщането ти от Виетнам? Абсолютно. Защото ще ми бъде и на мен интересно какво Абсолютно. Ще ми разкажеш. Разбира се и за други дестинации, които посетиш. Благодаря много. И аз благодаря. Желая ти успехи и скорошно пътуване. Мерси. Дубай определено е най-най в много отношения. Дори през последните седмици влезе в книгата на рекордите на Гинес с най-новата си атракция фонтанът Палм Фонтин, който получи сертификат за най-големият правен някога фонтан. А кои са рекордите, които намериха място в сборника на Гинес за 2021 и още любопитни неща, разказва Даниела Лалова. През август тази година се навършиха 65 години от публикуването на първото издание на книгата на рекордите на Гинес. Справочникът, който съдържа данни за човешки достижения, уникални природни явления и рекорди в различни области, включително в икономиката, политиката, науката и техниката, транспорта, спорта и други. От 2000-та година официалното название на книгата е «Световните рекорди на Гинес». Но кога започва всичко? Първото издание на книгата на рекордите на Гинес излиза в Лондон на 27 август 1955 година. Съдържа близо 200 страници и е пуснато в хиляди екземпляри. По-късно е решено книгата да излиза веднъж годишно, в периода септември-октомври. Справочникът е създаден от управителя на ирландската пивоварна компания Гинес, Хю Бивър. Веднъж той влязъл в спор коя птица е най-бърза. Тогава му хрумнало, че в кръчмата на чаша бира често възникват подобни дискусии и прекрасно допълнение към тях би могъл да бъде сборник с лични рекорди. България също взима специално място в световните рекорди на Гинес. Към момента в тях са вписани 76 български постижения. Някои от по-интересните от тях са скок на височина 2,9 метра, рекордът на Стефка Костадинова. Най-много набирания на една ръка – 17. Рекордът е поставен от Георги Гайдарджиев през 2012 година, както и рекордът за най-дълга ДНК верига, направена от хора – 4000 души. Поставяне на 23 април 2016 година на плаж във Варна, а идеята е на студенти от Медицинския университет. Съвсем скоро се очаква в книгата да бъде вписан и рекордът на бургазлията Цанко Цанков, който в края на месец август подобри световния рекорд от 12 часа плуване без прекъсване в 50 метров басейн. 33-годишният роден атлет подобри с над 2 часа постижението, поставено преди 22 години от словенеца Мартин Стрел. Наскоро беше пуснато и новото издание на книгата, това за предстоящата 2021 година. Екипът, работил по нея, публикува кратко видео с някои от най-интересните и най-необичайните рекорди, регистрирани в последните месеци. Във видео може да бъде видян най-ниският мъж в света, жената, направила най-много промени по тялото си, най-високата женена двойка, най-ниската жена, както и най-високият професионален модел. Включени са и няколко необичайни изобретения. Трактор, който може да развива скорост от над 200 км в час, както и ходещ шестокрак робот.
Здравословни ще са следващите минути в неделни нюанси. Все по-популярни у нас стават кълновете. Специалистите ги определят като новата суперхрана. Защо са толкова полезни и как може да си ги отгледаме сами вкъщи, ще ни разкаже специалистът по здравословно хранене Яна Данаилова. Яна, здравей, приятно ми е, че си мой гост. Здравей, благодаря. Днес са си доста бурканчета и да ти кажа честно и откровено, не мога да разпозная кое с какво е пълно. Ами всъщност това са 4 бурканчета. 2 от тях са пълни с семената, както ги познаваме. Ето, може би е така към камерата да покажа. Това е боб мунг. Ето и в ръката ми мога да приближа. Това е боб мунг. И вижте, това е покълнал боб мунг. Ето разликата. Може би малко по-надолу. Да, ето така. Идеално. Ето, това е разликата между семето и вече живото семе, което всъщност е съвършената, идеалната храна, кълновете, и ще разкажа защо. Нека да покажем и другата разлика. Това е черна леща. Ето, това е семето. Това никога нямаше да разбера, че е черна леща. И това е покълналата черна леща. Виждате колко разликата. Интерес, и да, много събудения интерес. Живот. Абсолютно. Сега, какво се случва, когато семето покълва? Ние създаваме и имитираме условията на почва. Първо го накисваме във вода за около 12 часа и след това може да използваме уред или буркан, или ако имаме равна тарелка, да го поставим на тъмно и на топло в шкафа и там да му създадем условията на почва. За тези влажни. Ще си позволя да те прекъсвам за нещата, които не разбирам точно какво ми обясняваш. Когато ги сложим във вода, има ли значение съотношението на водата, в което ще да не прекалим с повече вода? Или... Значи, трябва да, водата трябва да покрива да семената, покрие, просто, за да ги активира. Повече. Да, за да ги активира през нощта. Разтварят се ензимните инхибитори, фитиновата кисина, които всъщност от една страна пък и възпрепятстват нашето храносмилане. По време на процеса на покълване се активират ензимите в семето, а ензимите представляват живата енергия в храната. Колкото по-наситена е на ензимия на храна, толкова по-полезна и ползотворна и биоактивна е тя за нас, за нашето тяло. Защото добре, ензимите... пак едно плюсче, да? Пак те прекъсвам. Да? Примерно, аз знам и от години пия ензими на хапчета на таблетки. Храносмилателни ензими. Точно така. Каква е разликата от това да пиеш ензим от аптеката купен? Да. И когато сме си го приготвили по този начин, от самия организъм различно ли се усвоява? По принцип, ние не би следвало да приемаме ензими екзогенно, т.е. отвън на хапчета, защото нашето тяло притежава перфектен, съвършен храносмилателен арсенал, с който да разгради хранителните вещества, т.е. макрогрупите въглехидрат, протеини и мазнина, до техните съставни, подсъставни градивни елементи, които са аминокиселини, съответно прости захари и масни киселини, и да ги абсорбира. Нито една част от нашето тяло от храната, не е част от нашето тяло, докато не влезе в кръвопоток. И чрез кръвта стигне, кръвта е реката на живота, стигне до всяка наша клетка. И клетката да бъде нахранена с есенциални хранителни вещества. Когато се налага прием на, на ензими, храносмилателни ензими, ние имаме проблем с храносмилането и не може да усвояваме хранителните вещества от храната. Ето защо приемаме подобни хранителни добавки. Но в кълновете ензимите са в концентрация над 100 пъти в сравнение с семето. Тоест, ако ние си изготвим лещата и ако ние консумираме покълналите семена от леща, тук има 100 пъти повече ензими. Ензимите са катализатори в нашето човешко тяло, всички биологични процеси. И те подпомагат храносмилането и абсорбцията на хранителните вещества. Добре, говорим за лещата като пример. Кажи ми стъпките, по които да приготвим от семена към кълнове. Както казахме, накисваме за една нощ, поставяме в тарелка уред за покълване, буркан за покълване, създаваме условията за активиране на семето. Трябва да е топло, влажно и тъмно. В шкафа, най-добре. Трябва ли отгоре да е затворен съда? Зависи. Аз не го затварям, за да може да диша и за да не се развие мухъл и плесен или пък някоя бактерия, която трябва много да внимаваме за това. Изключителна стерилност при отглеждането на кълновете. Сутрин и вечер промиваме нашите семена с вода. Аз използвам дестилирана вода, измиваме хубаво семената, отсеждаме ги хубаво и ги връщаме в шкафа. Сетка подходящо ли? За да не ги пипаме, ги замърсим, например. Ако ползваме уред, уреда си има отдолу
пролуки, дупчици, да, в които водата си стича без проблем. Ако ползваме буркан, може да налеем вода и просто да отседим. Не да... Ако ползваме някаква тарелка, може пак да отседим. Зависи в какво ги покълваме. Бобовите покълват изключително бързо. В момента, в който се покаже това къмшиче, даже това вече е дълго, кълнат е готов за консумация. Това също. Пониците са малко по, така бих казала, капризни, изискват малко повече време, но пък те са най-алкалната храна на нашата планета. Имат алкалност 10, т.е. повишават алкалността и на нашето тяло и ни подпомагат да се справим с предизвикателства, като примерно сега ни е необходим много силен имунитет. Ето защо е хубаво да консумираме свежа, жива храна, наситена с ензими. Именно преди... кълновете, предполагам, да, това е най-свежата жива храна. Ами всяка храна, която не е минала термична обработка, е свежа и е добре да бъде сезонна. Но кълновете, другото им предимство е, че при тях се увеличава и наситеността с хранителни вещества. Първо макрогрупите се разпадат в процеса на покълване, тъй като се разтварят ензимните инхибитори и фитиновата киселина, разпадат се на техните градивни частици и са абсолютно готови за абсорбиране. Тоест, мазнината в мастна киселина, въглехидрата в прости захари, а протеина в аминокиселини. Освен това, концентрацията на витамини и на минерали се умножава многократно, в пъти. Примерно кълновете от броколи. Те съдържат мощни антиоксиданти, един от тях е сулфорафан. Това е антиоксидант, който е известен с противораковите си свойства. В покълналото семе, в поницата, всъщност там вече е поница, не е семе, т.е. израства като малка тревичка, наситеността на сулфорафан е над 50 пъти повече, в сравнение с броколата като зеленчук. Така че аз бих апелирала всеки един от нашите зрители да опита да отгледа кълнове от дома. Първо, това е изключително икономично, защото тук съм сложила даже и по-малко от това количество. Те набъбват много. Изключително са по-малко от това количество да. Е станало да. Това в големия буркан. Да, или най-много да е толкова. Те са изключително хранителни, благодарение на наситеността с ензими, благодарение на способността да абсорбираме хранителните вещества и благодарение на, казва се, нутриентна плътност. Тоест на единица калория ние имаме съдържание на много хранителни вещества, както на микро, така и на макрогрупите. Тоест на въглехидрат, протеин, мазнина, на минерали и на витамини и отделно на ензими. Тоест ако ние консумираме примерно кълнове, няма да се налага да приемаме ензими отвън. Как най-правилно може да консумираме вече готовите кълнове? Тези кълнове можем чудесно да поставим като гарнитура към нашата салата. Примерно в традиционната салата, която ние консумираме на обяд или на вечеря, или сутрин в нашето смути, можем да добавим, стартираме с малко количество, защото ако стомаха ни не е свикнал, така може да имаме някакво неразположение. Но... моя съвет е стартираме от една чайна и постепенно увеличаваме до 50, дори до 100 грама хората, които имат така навик. Добре, само към салата ли може да ги прибавим? Не може ли по някакъв начин? И към супа, и към основно ястие, в смути, както казах, в плодова салата. Примерно, нали, за децата те са малко по, така бих казала, избирателни. При тях с плодове, спомниците с плодове много добре може така да се съчетаят, защото плодът е много сладък, а поницата е зелено. И да, както можем, знаем, децата, особено пък броколи, как не обичат, не е истина. Ами да, трудничко е с децата. Може да се приготвят много вкусни хумуси от тях. Ето сега, примерно, можем да си покълнем на худ и вместо да приготвим хумус, традиционния хумус, както се приготвя с сварен на худ, може да го приготвим с суров на худ. Става изключително вкусен отново. Защото използваме същите съставки. Слагаме си лимон, кимион, тахан или пък сурови семена. Слагаме масло по избор, ако желаем. Добре, има ли точен режим, време в което да консумираме кълновете? Или време, което не е препоръчително да ги консумираме? Ами това е жива храна, това е съвършена храна, идеална храна. Няма ограничение. Когато, значи, винаги консумираме храна, когато сме гладни. Нали, това е закон. Въпросът е, коя част от кълновете, примерно, не са препоръчителни вечер, защото след това лягаме да спим и не сме подвижни? Или кои сортове са препоръчителни сутрин на гладно? Ами аз бих препоръчала, ако нямаме така опит в консумацията на кълнове, полници, да стартираме с полниците, те са по-лесно смилаеми вечер, а все пак ние, лягайки си, ако ни предстои нощта и активната почивка, не е хубаво да консумираме никаква храна 3 часа преди да си легнем. Така че вечерята трябва да бъде примерно най-късно в 20 часа, ако ние си лягаме в 23.
Така че по-леката храна като цяло следва да оставим за вечеря. И то не, няма значение дали ядем кълнове или не. Винаги трябва да оставим най-лекото ястие през деня за вечеря. Това е основна, как да кажа, грешка, която аз срещам с хората, които работя. Много хора така през деня са активни, нямат време да се хранят, обаче вечер, когато се приберат и когато се отпуснат и когато вече така могат да се насладят на една обилна вечеря и консумират прекалено много... И най-вече са умрели от глад, както се казва. Да, да, и много голямо количество храна, после им става тежко. И всъщност това е една от причините, поради която можем да надаваме на излишно тегло, защото не разпределяме равномерно калорийния си прием през деня. Основното ни ястие трябва да бъде изместено в по-активните часове, когато реално се нуждаем от енергия, защото тази храна за нас е енергия. Ако си представим, че храната е гориво, както зареждаме в колата си, какъв е смисъла да напълним резервуара с гориво, когато сме се прибрали и няма да ходим на море? Ами на другия ден ставаме. И тръгваме на другия ден. Това ми беше приятно, че беше мой гост. Наистина ще се замисля върху съветите, които даде, защото на мен определено ми бяха много интересни. Благодаря. Надявам се, че ще ни посетиш отново като нашата гост, защото вярвам, че съветите ти са полезни за нашите зрители. Благодаря ти за това гостуване. А сега извикайте вашия домашен любимец на дивана, защото следващият репортаж безспорно ще му хареса. Често хората казват, че кучето е най-добрият приятел на човека, но не се замислят, че за да живее добре, сред нас хората трябва да му се отделя и много внимание. Доктор Кандулкова е лицето на кучешкия живот у нас. Почти няма домашен любимец, който да не е чувал за нея. Самата тя се среща със своя пръв четириног приятел като дете. Той я намира в класната стая. Косите на учителите се изправят. И аз им казах, че то не е мое, обаче то пък ме изчака да излезна. И след това тръгна след мене и така 13 години. И лека по лека следващото куче. И обучавайки кучето, започвам да се интересувам, да уча за това. Днес Калина Кандулкова лекува физическите и душевни болешки на четириногите приятели. Освен ветеринар, е и възпитател. Когато човек знае какво да прави, обучението е лесно. Стига кучето да е здраво психично и да е мотивирано. Но трудно се обучава човека. Тоест, за да постигнем резултат с нашите ученици, ние учим човека, което е много трудно. Много често хората, когато избират домашен любимец, се осланят на характеристиките на породата. Може ли обаче да прецениш какъв всъщност е характера на твоето куче? Всяка порода има общо взето тип нервна система, който е преобладаващ. И съответно това до някъде е важно човека да го съобрази с неговия тип нервна система. Защото е много трудно едно холерично куче, особено бебе с преобладаващ тип холерик, да работи с един преобладаващ тип флегматик, стопанин. Ако обаче съответстват типовете нервна система на кучето и на човека, всичко става чудесно и работят в синхрон. Къде най-често грешат стопаните, когато се опитват да обучават кучетата сами? Много грешки виждаме постоянно. Една от причините е, че те изключително много неща задават като задачи на кучето и искат бързо то да почне да ги прави. Това е изключително натоварващо за него. И вместо кучето да изпитва удоволствие от тренировката, почва да я намразва. Изключително дълго искат да работи. Дълго му задават команди, дълго иска да ходи наред, дълго иска да чака на място. А концентрацията на едно бебе куче не трябва да надвишава между минута и три. Другата грешка е, че не отделя достатъчно време за кучето си. Те не знаят какво значи да имат бебе куче. Те смятат, че да го разходят сутрин и вечер и да му се порадвате достатъчно, но не е така. Бебето има нужда от грижи на всеки 3-4 часа и за да си изгради хигиенните навици, и за да изгради връзка с човека, и за да се научи да прави някакви неща с него. Могат ли да съжителстват куче и котка? Да, ние имаме типичен пример за нашия котарак Гошо, който се мисли за куче. Той не е виждал котка, защото от сирак съвсем мъничък е при осиновен тук от нас. Колкото и на хората да ни им се вярва, в момента се намираме в двора на детската градина. Да, това е. В момента на този терен се случва детската градина. Всъщност това е, американците казват daycare, дневната грижа за кучето, която е нужна
за всички хора, които имат бебе, пък нямат майчинство. И тъй като малките кученца имат нужда от всеки 3-4 часа време да се изпишкат, да се нахранят, да поиграем с тях до следващия момент, в който ще почиват и ще спят. Много хора ползват услугата, за да не се стига до това да се оплакват съседите, че то вие, с ким ти, за да не изгризе къщата и да се налага по здравословни причини кучето да се лекува, защото изяло паркета или изяло топката и така нататък. И другото нещо, изграждането на хигиенни навици, не на последно място, е социализацията му. Тоест за него е много важно да общува с кучета. Нали чухте добре? Идеалното място. На финалът на Неделни нюанси посрещаме специалната ни гостенка. Тя е красива, талантлива и с голямо сърце. Като един истински скорпион е перфекционист във всичко, което прави. За живота такъв какъвто е, ще си говорим в следващите минути с актрисата Елена Петрова. Ели, здравей! Много ми е приятно, че си мой гост. И на мен. Много усмихната, много лъчезарна и наистина много красива. Симона, благодаря ти. Ти си прекрасна и на добър час на предаването и на целия екип. Мисля, че има нужда от такива хубави неделни нюанси, които да са блестящи, усмихнати и позитивни. Благодаря ти за пожеланията. И преди да започнем да си говорим за теб и за твоят живот и какво се случва ново около теб, не мога да не те попитам с това видео, което изгледахме. Ти куче имаш ли? Еми имам. То всъщност е на децата ми от тази година. Съвсем нов член на семейството е. Доста изненадващо и спонтанно се случи. Аз дълги години отказвам да им взема куче, защото смятах, че не са готови да се грижат за него. Всички знаем, че колкото и да искат децата животно, каквото и да е вкъщи, една седмица, накрая ние се грижим. Така че те са големи вече, 15 годишни тинейджери и наистина се грижат и аз им казах, че им се доверявам, отговорността е тяхна. Така че си имаме едно малко същество, което е дава много хубаво настроение вкъщи. Аз не очаквах, наистина. Ами, да ви радва тогава. Ели, съвсем наскоро имаше рожден ден. Един истински скорпион, както казах. А скорпионите знаем, че си отстояват позициите. Кажи ми, как премина рожденият ти ден? Усмихната, щастлива ли беше на твоя ден? И твоя ден да отбележи беше и наш рожден ден първи. И ние на 1 ноември. На 1 ноември. Да. При всичките мерки, които са дадени от Министерство на здравеопазването и от Национален щаб, всичко сме спазили. Беше ми много уютно, красиво и хубаво, защото си поканих много близки приятели и колеги. Не е време за големи партита, не е време за празнуване, е време да наистина да се замислим върху много неща от живота и да бъдем отговорни. И хората, с които споделих празника, са също такива мои съмишленици, хора, на които винаги мога да разчитам и се радвам, че бяха до мен. Обичам рождените дни, обичам да празнувам с приятели и мисля, че се случи много, много красива и хубава вечер. А децата ти как те изненадаха? Децата още сутринта ми поднесеха изненада. Най-хубавото нещо да чувам от тях е, че ме обичат. Дъщеря ми направи уникална картина, която е изцяло нейна идея, ръчно направена. Тя символизира нашия дом и нашето семейство, включително и новия член, кучето. И е прекрасна, защото има много символ в нея. Всичко е изработено от камък и едни други материали, много, много интересни. Правила го дълго време, мислила го как да го направи и един много хубав колаж от снимки. Това са истинските спомени, истинските подаръци. Аз това оценявам. Да, защото не е купено от магазина, което не, го има на всеки. Не. А тя с това ли нещо е тръгнала да се занимава в тази насока или не, идеята но обича. Е за твоят да. Рожден ден? Обича специално. Да измисля специални подаръци, които да оставят спомени. Разбира се, с помощта на сина ми, но тя е по-сръчна с ръцете. И най-ценното нещо, което ми казаха, е, че ме обичат. И всичко, което са ми написали, сега не мога да го споделя. Първо, защото ще се развълнува много. Но и то е лично за мен и за моето сърце. За никой друг. По никакъв начин не искам да стигаме до разговор за тази епидемична обстановка, но искам да разбера по какъв начин
тя се отрази на теб и на децата ти? Сплоти ли ви повече? Преоткрихте ли някакви неща, които досега не сте имали време заради това, че бяхме изолирани? Честно да ти кажа, не, защото и аз, и баща им, и децата всички сме много свързани заедно. И всяко едно нещо, което се случва в семейството ни, то се споделя, преживява се, обсъжда се и всъщност заедно вървим напред. Ние имаме много-много силна връзка помежду си. Не ни трябва изолация, не ни трябва епидемия, за да ни покаже, че ни е хубаво да бъдем заедно, че никой на никого не пречи, че всеки уважава личното пространство на другия. Усещаме си настроенията, което е много, много ценно и веднага някой се съобразява с това, че някой не е в настроение или иска да остане сам, или иска просто да се изолира за някакво време, да почете или да помисли, или нещо свое да прави. И много, много се съобразяваме с това и те наистина в това отношение са големи и плюс това бяха заети с онлайн обучение. И по цял ден си стоят в стаите, учат. Наистина учих. Аз не само пред теб и други интервюта съм казвала, че за мен, специално за техните години, онлайн обучението много добре се проведе. Може би други родители да са на друго мнение, особено при по-малките дечица. Беше много трудно, защото да концентрираш едно дете, което е пред училищна, първи, втори, трети клас, ми се струва наистина непостижима задача. И при тях със сигурност е било по-трудно, но моите деца са свикнали да учат сами, писаха домашни. Въобще много добре се справих. Аз съм много впечатлена от тях, както и от техните съученици и учителите, които също успяха да предадат целия материал. Така че не сме открили някакви нови неща. Аз не съм отключила някакви нови таланти, честно казано. Когато човек не е активен, рефлексите му в живота малко се губят, а в работата още повече. И когато моето съзнание не е заето с работа, когато при нас спряха всичките активности, паднаха ни ужасно много представления, не само в София, из цяла България. Ние от години правим това и радваме зрителите не само в София. И в другите градове могат да се наслаждават на нашето изкуство и ни подкрепят и идват в театъра. Всичко това, аз го казвам, просто се изключихме от вселената. Някой ни спря тока и отначало беше интересно, между другото. Аз мисля, че за доста хора беше интересно, защото имахме много малко болни от COVID. А пък всички бяхме затворени. И дори беше много приятно да мислиш, че в същото време и Мерил Стрип, и Кейт Бланшет, и Джулия Робъртс, и Леонардо Ди Каприо, брат, всички правят едно и също. Да, всички са стоим вкъщи, а не тичат напред към следващия проект, който ще е невероятен. И ние само ще стоим и гледаме с отворени усти как е възможно да работят такива неща. И открихме по-скоро хубавото усещане за тишина, за спокойствие, за това, че може да чуваш птичките в парка. Да, за неща, които забравяме, че са част от тази планета. Да си подредиш къщата, да си подредиш себе си. Най-вече. Да си помислиш едни важни неща, които очевидно си ги сложил някъде назад във времето. След това преминаваш през всичките емоции. Малко плачеш. След това минаваш през всички фази на колелото. През всички фази. Имаше, понякога път имаше и ярост и бяс, когато някакви хора не спазват мерките. А пък ти стоиш в къщи, призоваваш всеки ден, стойте си в къщи, думът е хубаво нещо. Преди да се говорим повече за театъра и за това къде може да те наблюдаваме и да те гледаме скоро, искам да те попитам, като каза, децата учат. И ти учиш обаче. Да. Кино и телевизионна режисура. В нов български. Защо записи? Искаш да минеш от другата страна? Интересно ти е? Интересно ми е, да, но режисьор, аз не смятам, че ще стана, нали, някакъв голям режисьор. Наистина ми е любопитно. Мога да се справям с снимачна площадка. Опитах вече няколко пъти в няколко късометражни филмчета. Това са първи стъпки, разбира се. Екипа, с който работих по тези проекти, ми се доверява. Мисля, че много добре мога да си водя една снимачна площадка, когато имам посока и цел и знам какво искам от всеки един департамент и от актьорите. Аз имам едно предимство, разбира се, че познавам много колеги и те ми се доверяват и всъщност никой не би ми отказал, надявам се, да работи с мен. Това е огромна привилегия.
И реших, че сега е момент, именно защото децата са доста самостоятелни. Аз мога да имам време да правя всички тези неща. Мисля го от няколко години, но не се решавах наистина и бях много по-заета. И в телевизионни продукции, и в кино, и в театър, и нямаше да мога да бъда пълноценна. Тоест не съм го записала само за да мине времето, а наистина за да науча нещо. И ако се отдаде възможност, бих я реализирала тази професия и този занаят, но това е много дълъг път. До кой твой колега се допитваш най-много, който вече е преминал от другата страна? За сега никой, защото много малко хора знаят, че го правят. Аз не съм човек, който споделя така много открито. Такъв ми е характера. Ето сега ти го казваш. Мисля, че още на едно-две места някъде се е споменавало, но много малко хора знаят, че се занимавам с това нещо. И ми е, наистина ми е много интересно. Аз се чувствам много добре. Много филми гледам, много текстове, които чета, си ги представям как биха се реализирали. Това ми доставя много голямо удоволствие. Не мога да го обясня наистина. Това е като седнат ти да работиш едно съчетание много дълго време, да изпитваш огромно удоволствие, обаче след това, когато се явиш пред публика и спечелиш поредния медал, виждаш, че си е заслужавал. Целият труд си е заслужавал. Ти го знаеш много трудът добре. Трудът е увенчан с успех. Всеки си казва, че всичко, през което е минало, е заслужавало. Сега имах един, ето ще споделя нещо, имах един късометражен филм с документални елементи, който беше селектиран на Сине Либри. Той мина вече. Ставаше въпрос в него за Лора Каравелова и Пео Яворов. И аз си позволих да го направя, те го харесаха. Въобще не очаквах, че мога да го селектират и да бъде на този фестивал. За мен е много голямо удовлетворение. Така че ми дава сили да вървя напред, че има смисъл. Ние днес имахме една изненада за теб, която за жалост не се осъществи, но ще ти загадна. Един мой много добър приятел, предполагам и твой също, щеш да се включи, но той ме предупреди. Ако не дигна, съм на снимки. Искахме да те изненадаме с Мариан Велев. Но той каза: Симона, в този час ще снимам. Ако не дигна, предай Нели, че много я целувам и че много и се радвам. Благодаря. Така че щеше да бъде една изненада към теб, която искахме да направим. Страхотен е, прегръщам го много. Той дойде ми подари един страхотен букет за рождения ми ден и се разбрахме да си го отпразнуваме подобаващо. Да, ми защото тази ситуация всеки се притеснява и е разбираемо. Ние наистина сме много дисциплинирани, отговорни хора и не бихме си позволили да сложим някой друг в риск. Така че му благодаря и целувки. Вие сте наистина будителите на нашето общество. Аз го казах на няколко места, защото за мен актьорите, ще си позволя да кажа, разбира се, и спортистите в това число, са хората, които представят България в най-добрата светлина пред света. Няма скрупули, няма лъжи, няма политически... Има много, в много сфери има хора, които могат да се нарекат визионери, новатори и в науката, и в изкуството, и в спорта, и в дори в екологията, защото това е всъщност въпрос за бъдещето. Никого, разбира се. И мисля, че има нужда от такива хора, защото това ще са новите водачи. Няма какво да се заблуждаваме. Ние започваме да живеем наистина в едно ново време, един нов свят. За да го осъзнаем, може би ще минат години, но ние сме вътре в него вече. Така че трябва да си даваме сметка, че промените предстоят и може би не случайно тази пандемия е тук, за да ни превъзпита като човеци, за да има шанс човечеството. Да. Вярвам напред в това, което казваш. И като си говорим за доброта ти, от тази година си новият посланик на добра воля на УНИЦЕФ за България. Да. Защо се включи? Как дойде поканата към теб или ти сама прояви желание? Там, колкото и желание да имаш да помагаш, няма как да бъдеш поканен за посланник. Преди тази покана направихме няколко кампании, свързани в подкрепа на родителите и семейството. Но фокуса беше родителите, защото за да могат те пълноценно да отглеждат децата си, особено семействата в неравностойно положение, в които има проблеми и нямат работа, нямат социални привилегии, е много трудно да отглеждат децата си. Те самите имат нужда от подкрепа, не само децата. Така. И след тези кампании, един ден, дори по време на изолацията, за мен наистина беше голяма чест. Аз наистина се разплаках, защото не очаквах такава огромна чест. За мен наистина е отговорност и чест.
не се става и така посланник. Трябва да си го заслужиш. И очевидно съм направила поне нещо малко. И ме поканиха за следващите 2 години да бъда посланник на добра воля на УНИЦЕФ. Какво си изразяват твоите ангажименти? Всичко, което ми дадат като задачи, дори аз непрекъснато повтарям, че е малко, искам да е повече, за да стигна до максимален брой хора. Мой ангажимент е да информираме, защото към тези кампании има също много популярни хора, постигнали доста неща в живота, хора, които имат стойност и значение за други хора. И така могат да увлекат съмишленици след себе си. Искаме да информираме по-голяма част от обществото за проблемите на децата в риск. Децата, които са изолирани, децата с увреждания. Сега стартираме една прекрасна кампания, която се казва «Една секунда живот» за всички невербални деца, които не могат да говорят, но имат какво да кажат. Които не могат да бъдат в училище, поради факта, че не могат да говорят. Но ние трябва да им дадеме шанс, за да могат да бъдат пълноценни в общуването, в училище и въобще в детството си. И мисля, че тази кампания много ще помогне. Нашата задача е да информираме хората, за да могат да разберат, че има такива проблеми. Защото забързани в ежедневието не всички си даваме сметка какво се случва на децата, особено в отдалечените райони, в малките градчета. Ти самата имаш ли контакт с тези деца? Да, имам. Личен контакт? Аз имам приятели, дори и колеги, които имат деца от така наречения аутистичен спектър. Имат деца, които имат затруднения в говора, в общуването. За другата кампания, която искаме да изградим, е дигиталната платформа. Тя също още е в ход и се надяваме до края на годината да се осъществи. Това е за всички деца с увреждания, които нямат достъп до училище, които в тези региони, в които пък нямат и компютри. Това е също задача, която трябва да им подсигуриме. Средства, с които могат всъщност да общуват с ресурсни учители, с сензорни терапевти, родителите да могат да се консултират. Всичко това наистина е въпрос на дигитализация, защото особено в тези случаи ти нямаш как въобще да комуникираш с хората, когато трябва да се предпазваш. А да не говорим, че тези деца цял живот са изолирани. Те са цял живот в тази изолация. Не само по време на COVID. Готов ли е да помага? Научи ли се? Има работа още, но в последните, мисля, че 10-12 години има напредък. И винаги съм твърдяла, че развитието на едно общество зависи от това как се отнася към хората с увреждания, към децата си и цялата социална политика трябва да е насочена към тях. Добре, аз съм съгласна. Ето, ти си медийна личност, актьор, хората те възприемат с отворено сърце, радват ти се. Примера, който ти даваш, със сигурност голяма част от хората го възприемат. Но как да допринесем така, че може би не всеки може да дава максимума от себе си, но като цяло българинът просто да възприема тази доброта и да е като препращане всеки към всеки. Защото не може да разчитаме само на актьорите или на известните личности, само те да въздействат. Ако не се обедини като цяло българинът и цялото общество, няма да има чак такова въздействие това нещо. Това е нашата задача да кажем на хората, че без тях няма как да се случат нито една кампания, нито една помощ, нито едно добротворство. Затова и ако конкретно говорим за УНИЦЕФ, има сметка, има SMS на 1021, има месечни дарения от 5 лева. Всичко това е написано на страницата на УНИЦЕФ. БГ да станат благодетели 5 лева на месец. Това е по-малко от кутия цигари. 5 лева не струват толкова. В смисъл, това е нищожна сума. Колкото повече се съберат, толкова повече до повече деца ще достигнат. И всеки, който има желание, знае как да го направи. Трябва да иска. Доброто е заразно. Да, но е заразно. Да. Повече от COVID. Така че мисля, че ще успеем в тази кампания. И не само. Тези деца имат нужда от
от нашата подкрепа не само покри Великден, покри Коледа и покри всички празници. За тях, както се грижим за нашите деца всеки ден, те също имат, а в повечето случаи родителите не могат да си го позволят. Ели, ти в какво вярваш? Знам, че имаш татуировка на ръката, която това символизира. Ами, вярвам на първо място в живота, в любовта, в децата, в бъдещето. Много ми се иска всички да сме живи и здрави, за да можем да видим бъдещето, което съм сигурна, че ще е хубаво и добро. И ще дойде скоро. Ей, тук е затъгала. Чакаме го с отворени обятия. На кого искаш да кажеш благодаря за финал на нашия разговор? На семейството ми, на приятелите, а на децата да кажа, че ги обичам безкрайно. Благодаря ти, Ели, за това гостуване. За мен наистина беше чест да си мой гост. Желая ти много късмет и съвсем скоро да може да те гледаме по отворените театри на пълен капацитет. Желая ти от сърце. Това бяха неделни нюанси на 15 ноември. За всичко и по всяко време може да ни пишете на официалната страница на предаването във Facebook и на имейла ни nedelni.bnt2@gmail.com. Ако сте пропуснали нещо, го гледайте на сайта на телевизията bnt.bg. От мен, Симона, желая ви приятна неделя!